Здравейте, това е Легенди, не с рожденника Веселин Вълчев, продуцента, който черпи мъфини. Добро момче. Много добре се развива. Да е жив и здрав и още дълги години да продължаваме да работим заедно и да ви радваме. Поредният епизод на Conservative Team. Влади Апостол, Бушняков и Облаков. Какво се случва с този Запад, господин Апостолов? Преди години Запада, за нас тук, изтока, беше синоним на лъскави сгради, красиви жени, успели мъже, милионери, сериозни фирми, сериозни компании, сериозни футболни отбори, скъпи коли. Успех беше синоним на успех. В последните години е синоним на нещо загниващо, на нещо слабо, на нещо откачило, на нещо с синя коса, с убици в носа, нещо, което е 2 метра мъж и влиза в женската тоалетна. Какво се случи с този Запад? Ние ли само това гледаме? Ние ли имаме по-изострени сетива към всички тия щуротии, защото сме живяли в тях на сила до 89-та година, или нещата наистина си отиват на зле? Те си отидоха на зле. Въпросът е дали има връщане назад. Започваме позитивно, както завършихме предишния епизод. Но не, между другото, тъй като каза успехи успели мъже, и сега има успехи успели мъже, но да го вържим успели мъже, само че в женския спорт. Дилан Малвени. Лия Томас. Лия Томас, да. Биологичният, огромен, широкоплещ стъпъж. Катил, това муле, дето ходи да им взима медалите на момичетата, този катър. И още по-лошо, той влизал там в съблекалнията. Много сигурно начало. Пълния пакет атрибути. И тук, понеже ето в тази зала, в която, нали, в тази зала, ето аз веднага мисля за зала вече. Да. В тази студио, в което за щастие нивата на тестостерон със сигурност са доста над средното и със сигурност над това, което наблюдаваме сега на тия младежки протести. Не, ето една добра новина и тук също явно ние сме по-добре. Забелязвате ли, че тази мания, вълна, чума, както искате го наречете, от така наречените младежки про-Хамас протести, в България нещо аз не виждам за щастие. Няма нали, не е като да няма и в България радикални студенти с лилави коси, както казват. Ама нещо не виждам тук палатки за щастие. Ето е един добър знак. Цитирам. Не изразявам собствено мнение. Цитирам. Преди 2-3 седмици аз тях му казах при Патрик Бет Дейвид, с някой си говореха и казва, случай беше с мъж, който влиза в женските съблекални при момиченцата в училището и се преоблича там, защото той се чувства жена и се влиза вътре, мотае си се, веят му се там нещата. Той казва, представя си това се случи в България или в Сърбия, колко бойше е. Много. Откъде знаят хората за България? Може би затова няма протести за Хамас. Не знам. Аз не казвам, че ако има, трябва да бъдат набити, но деца вика. Хората имат такава теза. Трябва да бъдат набити. Но хубавото е, че не всяка идиотска цветна прогресивна мания или в случая то нечестив съюз, нали, между цветните и прогресивните и, нали, радикалните, което между другото го видяхме, като говорим на къде отива Запада. Аз не знам, проследихте ли местните избори в Великобритания, за какъв кошмар става въпрос? Да. Колко ислямистки победи. Ти остави срива на торите ясно, обаче то нечестив съюз, зелени плюс ислямисти и станаха вайрал кадрите с един, дето го избраха в Лийдс. В съвета на Лийдс, официално избран, и той, нали, ти като го видиш, все едно всичко ти е ясно. То Анджем Чаудари и тия проповедниците с брадата. Иначе беличко момче, едно кръгло, обаче с знамето на Палестина отзад. И първите му реплики са за Газа, а той тук що избран в Лийдс. И отзад обаче, това култов кадър, всичките са, нали, все едно са в Палестина някъде, обаче отзад една зелена лелка ръкопляска и тя не знае какво се случва, нали, защото тя е от зелените явно. Тия избори, ако са сигнал за това, което предстои, не знам. Значи мен с този кръст, ако ме хванат зелените ислямисти. И по зелена, и по ислямистка линия ще те годат. Ние се базикахме, че зелените са талибани, то ще взема да излезе верно. Зелени талибани, а сега на местните избори в Великобритания този базик се материализира буквално. Това се случи. Да не говорим какво трети рекорден мандат за Садик Кан, който беше казал, тук в тази агенция има прекалено много бели хора. Точен цитат. Че трябва да свикват с ръгането с ножове по улиците. Това е Part and parcel, да. Част от живота в големия град. Естествено, част от живота в големия град на Запад е някой да мине ислямистите, ръгне с нож корена. Просто свиквайте, това е положението. И терористични атаки, той даже го беше казал за някаква баш атака. Ние ли се фокусираме много в тези неща? Ние ли правим някакъв чери пикинг в опит да докажем някаква теза, че лявото е... Ние какво има да доказваме? Да си я илюстрираме ежедневно тезата, че лявото е някакъв враг, който убива обществата, или нещата вече са в степен, в която почти нищо друго интересно не се случва там на политически и на културния фронт.
Значи, ако до някаква степен се опитаме да придадем легитимност на идеята, че може би проблема е в нас и ние прекалено много така вглъбяваме в това нещо, веднага се сещам за Хамза Юсеф. Върни заглавието, но добрата новина е, че този човек след краха на Никола Стърджън, която също се прецака с тревеститите и трансджендър идеологията и я махнаха, сега и той беше премахнат, поне това. Но той също беше казал колко бели има. Да обясним на нашите прекрасни зрители и слушатели. Това е първият министър на Шотландия, който се казва Хамза Юсаф, истински шотландец, който излезе на трибуната в парламента и дръпна някаква пламена няколко минутна реч, как това, което се случва в Шотландия е пълно безобразие, защото съдиите са бели, полицаите са бели, прокурорите са бели, министрите са бели и в парламента всички са бели. Намира се в Шотландия, Юсаф. В резултат на което всички го наскачаха и подаде оставка. Нали? Човека просто е забележително глупав. Аз не знам как хора с такава тежка липса на мозък отиват и застават на такива позиции. Той на кой искаше да се хареса? За какво беше тази реч? Ние за това говорим, защото това е Шотландия, какви да са? Оранжеви. Ако е в Братфорд, където вече е ясно, 30% мюсюлмани край, там нещата може би се приключат. Марсилия да е иди-дойди. Обаче Шотландия, бе, човек. Те са много леви и прогресивни, но все още наистина са колко? Над 90% бели. 96. Да, над 96%. Какви да са? И този келт, постмодерен, викинг. Но понеже казахме да не тръгваме песимистично, човека е дефенестриран, няма той приключи. И между другото самата партия в момента е в спирала на самоунищожение, а това е партията, която не знам колко години управлява Шотландия. И цялата идея това е Шотландската национална партия. Шин Фейн, между другото, пък в Ирландия също са обвиняни, че са предатели. В Дъблин, който аз като бях един юли месец в Дъблин преди години и все едно този град, страхотен град на тия велики писатели от Джеймс Джойс, през Оскар Уайлд до Джордж Бърнард Шоу, беше превзет от армията на Дъгата. Нямаше официална сграда, нямаше институция, която още от юни явно, защото нали юни прави. Сега в момента вече и сега има протести също масово придобиват друга посока, защото тия от Дъгата с боядисаните коси вече време се крият по къщите си, за да ги бият. Да. Сенегалците с палатките отпред, които живеят по палатковите лагери в целия град, защото те лошо бият тия. Те ходят и ги гаврат, снимат ги с телефони и питат ги, ти са гей ли си, какво става, каква е тази коса, каква е тази прическа, бъркат ти в носа, теглят им обиците и ги побиват. То лошото така, че не само ги бият, ами... Лошото... Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден, господин продуцент! Винаги се сещам за това клипче от африканската телевизия с онзи водещия, който... Ти гей ли си, бе? Why are you gay? Има едно велико интервю. Това е велико. Ти що си гей, бе? Велико интервю с президента на Уганда, не знам дали още е президент при няколко години за CNN, тук вече има 10 милиона гледани. Интервюиращата го пита, иска да му вини вина, да го вкара в капан. Добре, вие какви са тия мерки срещу хомосексуалистите? Вие наистина ли не харесвате хомосексуалисти? И африканския президент. Разбира се. Естествено, че ги харесва. Какво ме питаш ти? Културна пропаст. Бощяков, отивам миналото време в Аризона и гледам нормални хора. Няма такива с синя коса. Чисти улици, подредени, хората ходят бачкат си. Нормално изглеждащи. Проблемът е, че нормалните хора са тихи, че намаляват, че не са толкова шумни, не са толкова дразнещи, не се събират непрекъснато на някакви идиотски протести за още по-идиотски каузи. Не я видя. Тая кретения, която виждам в американския Twitter, на живо в щатите нямаше при 3-4 месеца. Дето вика след месец-два ще проверим пак. Но на живо нямаше. Нормалните хора имат работа и нямат време да се занимават с глупости. Но това е така нареченото... Изключително логично обяснение. Тихото мнозинство, което всъщност печели изборите и те крещящите организатори на перформанси винаги остават втрещени. Ние защо не спечелихме изборите, като тук в кампуса сме се събрали 150 човека и правиме и още хиляди са ни лайкнали нещата. Че целият свят е като нас. Нормални хора има, обаче аз се замислих, че ние тук имаме привилегията, понякога нещастието да живеем малко назад във времето. Въпреки че щатите са 7 часа или 10 часа назад, в зависимост къде се намираш. Нещата, които се случват там, нещата, които се случват в Западна Европа, отнема известно време да стигнат и до нас. Някои стигат, други не успяват, обаче като питаш дали прекалено много се фокусираме върху тия неща, просто имаме възможността да видим те до какво водат и съответно да се опитаме тук някаква аларма да включим, да кажем, гледайте сега на Запад какво направиха, напълниха се с мигранти.
съответно в момента си берат плодовете от това. Почваме и ние да се пълним с мигранти, но вече имаме примера какво се случва и това обогатяване в кавички очевидно. Какви са ползите от него и какви са вредите. Трябва ли да се радваме, че сме малко назад този път, другари Облаков? Защото стремежа ни през целия преход е бил, че трябва да догонваме Запада. Трябва да ги догоним. Сега трябва ли да ги догонваме? Освен икономически, имаме ли в нещо друго да ги догонваме? В смисъл, май е добра новина, че изоставаме този път. Лошото при нас е, че ние от едната тъпотия на комунизма се бутнахме точно в другата на идиотския либерализъм и нямахме ги тия златни години, да речем, от 60-те, 70-те до края, до 90-те, на каквито ги имаше на Запад. Годините на Рейган Тачър. Да, на някаква нормалност. В момента положението е доста истерично, дори в България. Ето вчера беше Деня на Европа, 9 май, и видяхме в пълния им блясък двете доминиращи, поне социалните мрежи и медийния дискурс, групи. Едната честваше някакъв ден на победата, след който България се намира с почти двойно по-малко територия. Това е едната голяма секта, тази секта на декласирани неудачници, на които някой друг им е виновен, някакъв световен заговор се им пречи, защото не могат да поемат отговорност за това, че сами са си виновни за всичките си глупости. И съответно другата секта, която е на неоконсумолците, които винаги са бунтари, въпреки че са на същото мнение като всички големи корпорации, като всички големи медии, като доминиращия политически дискурс във всички международни организации, но са бунтари. Се бунтуват, те са най-големи. Тези двете секти... Две изречения само. За какво е конфликта на 9 май? Ден победа и Червената армия печели и побеждава. Деня на Европа от другата страна печели и побеждава. Двете заедно сплескват Хитлер в Берлин. И без едната армия не е сигурно, че така ще се развива войната, и без другата армия изобщо не е сигурно, че така ще се развива войната, защото той в момента, в който размаже единия фронт, ще да хвърли всичко на другия. И ще станат изключително неприятни. Какво пречи двете да са верни? За какво се карат тия хора? Те победите в България нищо не са побеждавали. Ти може би това визираш, ама иначе те и двете са верни. За какво е спора? Спора е, защото това е просто поредният епизод, който го наблюдаваме всеки ден. Ти с руснаците ли си са или си с евроджендерите? Така че колкото по-бързо тези две секти, истерични сектанти се избият едни и други, толкова по-хубаво за нас. Ти с руснаците ли си, след като си срещу евроджендерите? И то високо и руснаци. Путин само единствено. Има и руснаци, да. Путин. Ние тук, Путин присъства духом непрекъснато. Той е някъде тук. Сега Путин с нас в стаята ли? С нас в стаята е, да. Ние не отричаме, че с нас в стаята през цялото време. Беше с нас и в Унгария. Оглеждахме се да го видим през цялото време, но много добре се крие. Та така. Да, ти сега с руснаците ли си, бе? Защо си евроскептик? Защо нападаш Запада, демократичния? Продал съм се, както каза една изключително интелигентна българска адвокатка, 4000 рубли дрънчат в джоба. Бивша адвокатка, тя се отписала. Да. Казват се едни неща, дето после, нали, и стои в пространството. И всичките тази мрежа медийна циркулира, тиражира. Това е факт, това е скрижалите от планината, доведени от тази... По-добре 20 000 лева, отколкото 4000 рубли. Те обаче малко скочиха българските обществени. Аз бих казал, че по-добре 4000 лева за формиране на обществено мнение, отколкото 15 000 лева от ББР, за да не правиш нищо и да ходиш по апартаментчета, по Airbnb-та. Да. Примерно. Кои са по-достойни в този случай? 4-те или 15-те? Не. Извинявам се за лирическо отклонение. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Мерси! Не, явно тия пари са били използвани за усвояване на легендарното изкуство да познаш по физиономията човек дали е престъпник и да казваш, това човек аз познавам, то по лицето му личи, че той не е крал изобщо. По лицето личеше, че няма парапет там и че на Киро ръката не е върху парапета, но дет се вика, може пък да не сме чак толкова добри, как се беше нарекал той Евгений Кънев, френолог. Да. Ще застреляме. Защо си против Запада, бе? Ти обслужваш руските интереси по този начин. Обслужваш евроскептицизма, пропагандата, рушиш основите на Европейски съюз, да и си против западната демокрация. Защо така, бе, човек? Явно не ми харесва знамето на дъгата, аз не знам защо обаче. Може би съм го надраснал. Но като го видя, явно това е положението. Новото универсално знаме.
Но това е много сериозен проблем и според мен всички ние трябва да се замислим какви абсолютни рулджи сме, за да критикуваме това, че някакъв 190 см мъж влиза и си развява атрибута сред едни момиченца, които после крещят, оплакват се и те са виновните и това е нещо, което се нормализира от наистина най-великите държави и сили. И аз не мога да повярвам как ние да не го одобрявам, аз не мога и феминистките му викат тя на този катър, той ходи и ограбва жени от труда им. Отива им, взима медалите, защото е 2 метра катър. Да. Или в Туитър във Великобритания, ако една жена беше арестувана пред, буквално и това всичко е документирано, разбира се, пред децата си, за това, че в Туитър беше написано на мъж, че е мъж, той естествено казва, не бях какъв мъж съм аз с дебелия си чичовски глас и полицията ме, да, разбира се, вие сте госпожа, отима да арестуваме жената, арестуваха пред децата и цял ден стоя в ареста, шок, травма. Хейт крайм. Престъпление от омраза. Някой ги беше броял. Да, аз не мога да разбера, значи, ако това за нас е проблем е по-скоро в нас, защото очевидно това е прогрес, очевидно това е пътя на бъдещето. Явно е така, не знам. Ти знаеш ли, Бушняков? Аз знам, че ако попаднеш като работодател в една такава хипотеза в България, все още не може да се случи. Примерно на Запад, този Запад, дето го гоним. Първо ти казва, че ти на квотен принцип трябва да наемеш жени, не чернокожи или така нататък, а трябва да наемеш така наречения трансджендър човек. Примерно в Walmart касиер трябва да сложиш един травестит. Да има един такъв. Идва господин травестита, ти го наемаш топ. Може и да не е господин. Идва човека. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Застава на касата. Не може да върши работата, няма компетенция. Злоупотребява с това, че е нает по привилегирован начин, а не с интервю, с конкурс, като всички останали служители. Започва, да кажем, да рови в касата, да взима някакви пари и така нататък. Ти нямаш никаква възможност да го освободиш, просто и единствено защото този човек е некадърен, защото няма качества. Отиваш, искаш да го махнеш, той веднага вади картата, аз съм опресиран, те искат да ме махнат, защото са трансфоби. Да, дискриминация, хейт крайм, да. И край. Шах и мат, седиш и търпиш. И всъщност много отдавна сме си говорили, че това не е борба за права, а е борба за привилегии. Ти просто се заявяваш, аз съм 8-то чудо на света, и вие трябва да ми осигурите работа, трябва да ми осигурите уважение, трябва да ми осигурите публичност, трябва да ми осигурите парад, на който аз да раздавам знаменца на децата, да им чета книжки, да ходя по детските градини и да имам пълна свобода на всъщност привилегия, както казах, да правя неща, които другите не могат да правят. И примерно веднага скачаме в Флорида, където преди 10 години хората като нас се шегуваха с тия неща, обаче сега в големите градове, примерно в Орландо, в Флорида, в детските градини е факт, че хора с сменена сексуалност ходят и четат книжки на децата. Драк кралици. Точно така. Между другото и в България, на мен, извиня, че те прекъсвам, излизат ми спонсорирано съдържание за събития вече и в София с драк кралици. Аре, поне този път не е, в смисъл за сега, понеже ето и очевидно сме назад и сме в каменната ера, не е в детски градини, за сега в клубове, но някакви драк кралици. Това е този умствено предизвикан, дето беше шеф на фонд култура, той е Сава Драгунчев, който целенасочено ги спонсорира и всички тия, защото той човека не е много наясно със себе си. Като го видиш, става ясно веднага, че изобщо не е наясно със себе си. И целенасочено се финансираха такива неща, според мен, за да дразнат и да тестват общественото мнение, докъде се е отместила границата на търпимостта. Прозореца на Овъртон. Това е преслушване на температура. Докъде се е отместил прозореца на търпимостта във Враца? Обаков, искам да се видя във Враца как идва травестит касиер и застава на касата и почва си размахва инструмента и да рови в касата и да кажа, вие тук не мога да му уволните, защото съм дискриминиран. В смисъл, колко секунди ще оцелее на постата?
Имаше един случай преди много години в зората на демокрацията в Враца. Зората на демокрацията. Във Враца никой не е имал демокрация. С тази велика компания, която вече не съществува, северо-западна музикална компания, изключително грозен турбофолк, където един травестит беше снимал клип пред стадиона в Враца. Никой повече не разбра за музикалната му кариера повече. Но този клип все още може да се намери. И ви съветвам да не го търсите. Честит рожден ден, даро епизода оцелее 1000 човек. Така, още от тогава отношението не е много позитивно. От зората на демокрация. Ама това прави ли критиката ще дойде някой с Сава Драгунчев, ще дойде някой такъв с синя коса, дето е учил някъде на запад и ще каже, вие сте изостанали селени. И затова това е така. Значи, това е съвсем нормално, човек има право да е травестит, има право да се нарича жена, паун, жираф, каквото си иска, това си е негово право. И вие сте там някакви изостанали селяци, и затова живеете така, а на запад хората са богати и щастливи, защото вие не ги разбирате нещата. Средновековни чубани. Всеки път, като видя българското гражданско общество, се радвам, че съм селянин. Ох, майко, добре. Антиобществени селени срещу българска гражданска общественост. Както беше написал един приятел във Фейсбук, аз съм селски активист. Между другото, това, което той засегна е голям проблем, защото аргумента им на тия и те подлъгват много така наречени нормите в страни. Че не си модерен, изостанал си, тъпси. Не, и че си беден заради това. Те казват, те ти показват богатите страни така, и едва ли не те правят връзката, те са богати, защото има травестити. Защото са пуснали прогреса, пуснали са развитието и затова живеят толкова добре. Те преди първата операция за смяна на пола са били много бедни и в Франция, и в Швейцария, и в Немаха 2 лева, аз ги помня, бе. Значи в Ню Йорк преди първата операция смяна на пола са очевидно, че богатството започва да се натрупва, когато започваш да гръмнаха нещата. Когато си го отрежеш. Ясно е това. Виж Дубай какви са скъсани. Примерно там няма Катар, няма какво да Япония също. Абсолютно. Това се прави. Поставя се знак за равенство между тия прогресистски перверзии и просперитета. И се казва, че просперитета не може без това. Категорично. И това е много перфидно от тяхна страна. Наистина го правят и манипулират хора, които те дори не знаят какво точно се случва. Нали? За много хора, които не следят, те си имат работа, както и каза и ти, има едно нагляво понятие за прогрес. Знаят, че там някакви, не точно чисти хигиенични неща се случват, обаче по някакъв начин още е престижно, просперитетно, хубаво, луксозно и желано по тия места. И когато чуят обаче реални факти, дали за мигрантска престъпност, където 90% от престрелките в Швеция са с хора с мигрантски произход. Дали те си метат гранати вече, защото дали за изнасилванията точно така в Германия, ето една политическа представителка на Алтернатива за Германия, много готина мацка, между другото, доста по-красива от Мис Германия, която провъзгласиха преди няколко месеца. Която е ранка. Покажи вече Мис Германия. С 6000 евро. Мис Германия мъж или жена е само да попитам. Зависи коя година питаш. Да, не е лесен отговор на този въпрос. Да видим. Но да речем, че ако е жена, не е мой тип, честит рожден ден, просто не е мой тип. Просто не е мой тип. След това имаш и колажа между глобената, това не е задължително да се намира, но колажа между глобената германска политичка от АФД и мис... това е предишната и тази годишната. Виж, от миналата годината. Виж, дигни го това на голяма молец. Ето прогрес. Това е истински прогрес. Значи, ако хората питат какво е прогрес, ето прогрес. Да, това е истински прогрес. Ето. Истински прогрес. 2023-та, 2024-та. Виж как напредват нещата. Ето. Значи, ето. Не искам да си мисля за 2025. Добре, вие още малко ще почнете и клипа от тази годишната Евровизия да пускате. Махни го това! Не знам дали ще издържи алгоритъма вече. Да не прекаляваме. Но това не е толкова ново, защото само за Евровизия да заключиме, наистина знам, че ти е болезнена тема, на Кончита Вурст спомня. Това нещо така, тази иновация, биологична иновация. Мустакат, господин. Така работят обаче, и така работят и брадат, бе, мамичката. Честит рожден ден. Така работят, според мен, не само с извън границите. Те така работят и вътре в границите. Така приобщават маргиналните слоеве. Те така приобщават маргиналните слоеве и казват, ако станеш модерен, ако станеш готин, ти седи от нас, виж, цялата IT индустрия с нас.
всички успели хора с нас, всички политици с нас, всички публични говорители с нас, всички шоу-звезди с нас. И ти, ако си боядиш косата си и почва да ги влячеш тия глупости и почва да се наричаш тя от утре, ти ставаш един от нас. Влизаш в балона на прогреса, влизаш в балона на успеха, отиваш при успехите, ставаш част от една общност, която тегли света напред, остиги ти изостанали там селендури, нямаш работа с тях, ела при нас. Това е разказа на успеха. И идиощината и психическите отклонения тясно се обвързват с успеха. Да. Това работи ли? Това работи по една друга линия. Големите корпорации, и тук в България работи. Имах случай, може би е било 2019 година, ръководех един екип от 35 души в една от тези аутсорснатите индустрии у нас. Да кажем израелска? Не. И получаваме имейл, много голяма корпорация, Fortune 500 компания, получаваме имейл да проведем задължително обучение, всеки индивидуално го получава в почтата си, човешки права, включване и разнообразие, DEI. При което при мен идва една колежка от екипа и ме пита, Никола, нали, получихме тук един странен мейл, пише, че е мандатори, задължително обучение, трябва час и половина да промивка на мозъка, буквално. По никакъв начин не е свързано с работата ни, по никакъв начин не е свързано с реалността в България. Съответно тя ме пита аз какво да правя. Аз не искам да гледам час и половина тия неща, защото не ги одобрявам и не ги харесвам. И казах, виж сега, аз изтрих мейла. Моят съвет е и ти да го изтриеш. Обаче истината е, че малко по малко тия неща се налагат. Ти 2019 не ги харесваш, 2024 вече не им обръщаш внимание, 2029 те са част от пейзажа. И всъщност каква работа има голямата корпорация да обучава служителите си по такива теми? Същото е беше много интересно, с един поляк имах възможност да говоря, юрист, който ми каза: Истанбулската конвенция, вашия конституционен съд я отхвърли като противоречаща на основния закон. Ние се опитваме в Полша 2 години да накараме нашия конституционен съд да я разгледа, по примера от България. Те съответно отказват това да се случи. И идват при мене така наречения офисен планктон, този нов термин, и ми казват: ти си идиот, ти си против Истанбулската конвенция, искаш жените да ги бият, да ги насилват. Окей, ама си имам 2 деца, 2 момичета. Значи, къде е логиката, че аз като не харесвам нещата в Истанбулската конвенция, искам да има насилие над жените. И в следващия момент си говорим точно за изнасилвания и всъщност най-потърпевшите от това културно замърсяване са и неговите най-така шумни привърженици, които се опитват да го наложат в обществото. И се случва това, което говорим за младите. Младите винаги имат нужда да се занимават с нещо, да бъдат активни, имат енергия, имат желание да бъдат полезни. Това, което в момента им се насажда... с някаква общност, да участват с някаква кауза. Ако не им е подсигурено това под формата най-добре на спорт, където могат в индивидуално или в някакъв отбор, макар че ти дори когато индивидуално практикуваш спорт, пак имаш екип зад себе си. И после като нямаш сили за нищо и си прибереш къщи. Точно така, обаче те понеже не се занимават с спорт или някаква обществено полезна дейност и почват да търсят реализация на други места. Да не говорим, че е много трудно в днешно време. Ти от всякъде те блъскат информация, видеа, гледаш 15 000 клипчета на ден и си кажеш в един момент: добре, аз къв съм сега тук, в училище на нищо не ме учат, вкъщи никой не ми обръща внимание. Факт е, че подрастващите прекарват повече време в училище и повече време в интернет, отколкото прекарват с родителите си в семейството. Съответно, те имат проблем с това да се самоопределят и в един момент всеки, който се чувства по някакъв начин непълноценен или несигурен, неуверен в себе си, и си казва: аз съм гей. Защото като съм гей, тук ме приемат, има и други гейове, ходиме си заедно, бориме се за правата си, другите хора ни симпатизират, правиме парад, ние сме полезни за общността. Няма никакъв хоризонт и мисъл, нали, това по какъв начин се отразява. Може би това е нещото, което не му е било наред. Но
Младите имат нужда да се занимават с нещо и когато ти не я канализираш тая енергия, те си намират подобни занимания. Още повече, че са и таргетирани. А тия хора не са тъпи, Бълбаков. Те не виждат ли какво си причиняват на обществата? В смисъл, Бил Гейтс не е тъп човек. Със сигурност. И е човек, който е прекалено наясно с обществените процеси и много добре вижда какво се случва. В следващия момент виждаш, Влади със сигурност го засекал това преди 2 години, едно заседание на Microsoft откриват годишна среща на акционерите на това с извиненията, помниш? Да. Копеле. Излиза шефката на борда на Microsoft в Сиатъл и казва: здравейте, добре дошли в хедквартъра на Microsoft. Ние, намирайки се тук в Сиатъл, дължим извинения на племето на босоногите, племето на команчите, племето на червенокосите, племето на късоносите, племената на тези и през тези векове, които са живяли тук, и ти индианци, и ти ескимоси, и това. И ние им дължим извинения, защото се намираме на тяхната коренна земя и преди да открият нещо заседание, ние трябва да се извиним на всичките тия хора, че днес се намираме тук и че нашия офис е тук върху техните земи. И ти си свикаш, какво става, бе? В следващия момент тия хора не са тъпи, бе. Що го правят? Като езически и религиозен ритуал. Що го правят? Не са глупави. Първо, със сигурност успеха и интелигентността в една дадена област не значи веднага, че си специалист по абсолютно всички теми. Тоест, не значи, че не си идеално тъп са. Да, със сигурност. Това, за което се прави, дискутирахме го, мисля, че и миналия път, желанието да принадлежиш към някаква общност. Тъй като сме унищожили напълно традиционните общности, църковната, семейната и така нататък, трябва да ги заменим с нещо друго. В случая тази общност не е държавата, ами е общността на защита на LGBTQ, LGTV. Дигиталният балон на прогресивизма, така да го кажем. Извън тези хора, които действително не са глупави и искат да направляват тези процеси, масата, съжалявам, че може би ще наподобя професор Иво Христов, но масата със сигурност не следи на събитията и ние го виждаме всекидневно поне в пълнота и в взаимовръзка, и ние го виждаме всекидневно в социалните мрежи. Не е особено трудно и който си мисли, че за това са виновни социалните мрежи, дълбоко се лъже. Социалните мрежи просто са един симулакрум, който ни позволява да видим какво всъщност представлява демокрацията. И ако не ви харесва какво виждате, значи проблема ви не е с социалните мрежи. Също така, в България едната секта, за която вече говорихме, нейният най-голям ужас е някой да помисли, че не са достатъчно модерни. Те трябва да са в Twitter. Те трябва да подкрепят всичко, което... Всяка нова идиощина, ти ако не сапортнеш, значи си ретрограден тип нещо. Изпадна се профилни снимки. То поне да беше 4000. Със здраве си харчиш. Това е резултат от един дълбок провинциален в цивилизационен смисъл комплекс. Тези хора, разбира се, в голямата си степен първенюта. В класическия смисъл на тази дума. А някои от тях имат и другия комплекс от това, че реално техния генезис, като е от шаманите им, например, е от бившата комунистическа партия, която ги е изпратила, примерно, да учат в чужбина и така нататък. Сега трябва да направят всичко, за да изкупят греховете си пред новите си господари. По по-умен начин не може да ги изкупват. Скоро някъде засеках, Ружа Смилова беше писала: и вижте там какво става. А България Конституционният съд забрани смяната на пола. Госпожо Смилова, смяната на пола е невъзможна, дори и Конституционният съд да е позволи. Вселената го е забранила, не Конституционният съд. Същество, принадлежащо към нашия биологичен вид, което се родило с хикс хромозоми, няма как да бъде, и има детеродни органи, няма как да бъде превърнато в същество с хикс хромозоми, което има усеменителни органи. Вярвайте в науката. Няма как да стане trust the science, така че проблема не е, че Конституционният съд го е забранил, а че е невъзможно. Каква е тая идиощина? Какво става, апостол? Между другото, една от гениалните им тактики, т.е. се използвало за предишни итерации на тази прогресистка идиощина, е да накарат всички останали да говорят с тяхната езикова рамка, ето ти много правилно веднага каза за смяната на пола. Но много хора, много умерени, нормални хора, които даже не вярват в най-големите ексцесии
на това нещо, използват същия език. И в български мейнстрим медии се говори за смяна на пола. Нали? И той не може да бъде сменен пола. Тоест, не мога да говориш за летящото прасе и за розовия носорог. Пола не може да бъде сменен. И в момента, в който някой човек, който не е откровен активист с халкафнос, татуировки, 80 кг излишни мъзнини и цветна коса, а е нормален човек с костюм в централна емисия каже смяна на пола не иронично, без след това веднага да каже, разбира се, това не е възможно, защото така. Да. И ти вече знаеш, че мейнстрима е капитулирал пред крайността. И използваме техните думи, за жалост. То е невъзможно. Или трансджендър. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Мога да кажеш, някой, който се мисли, или някой, който се кастрира, за да наподобява. Живее по женска идентичност. Мъж, който живее по женска идентичност сама. И това е много ключово. Няма смяна на пола. Извинявам се, господин продуцент, още се честит рожден ден, но кастриран мъж с силиконови импланти не е жена. Това е кастриран мъж с силиконови импланти. Уви. Нищо повече от това. И то винаги ще си остане кастриран мъж с силиконови импланти. Това не е жена. Той е с XY хромозоми, с висок тестостерон, с много по-развита мускулатура в горната част на тялото, с друга костна структура. Между другото, в едни области има друга костна структура. Да, малко. И не може да ражда деца. Няма матка, няма яйчници. Това не е жена. Това е кастриран мъж с силиконови импланти. Каква смяна на пола, бе? Какво става? Нещо. Само да кажа, ако този епизод ви изчезне така случайно по средата, като го гледате, последвайте канала на Консерватор в Rumble. Там не изчезват нещата. В Rumble ще оцелее. Да. И в Rumble Effects ще оцелее, да. На къде го водят този свят тия хора, бе? Те какъв им е ендгейма? Как си представят сбъдването на всичко, за което се борят след 20 години? На къде водят държавите си? На къде водят цивилизацията си? На къде водят културата си? За какво го правят всичко това? Ние знаем нашия ендгейм, какъв е да се запази здравия разум и да стоим максимално близо до човешката природа, до биологията и до Създателя. Тяхната каква е? Извинявай, Влади, че... Техният успех в какво би се изразил, ако те успеят във всичко, за което се борят и за което протестират. Защо си мислим, тук е най-страшно, защото ако имаше някакъв план за след 1000 години или за след 100 години какво ще стане, това би било хубаво, защото все пак някой има някакъв план. Най-лошото, което всъщност най-вероятно е истината, е, че никой не мисли какво ще стане. Те нямат, ама добре, план. Но да речем, водят някакви битки за повече права, и какво, докъде трябва да доведе това? Ами ето да го разгледаме генерално накратко и след това на един частен случай също накратко. Генерално логическото заключение на тяхната идеология наистина е парадоксално, минимум ще доведе до разпад, граждански войни, изключително големи икономически, културни, обществени проблеми, всичко ще е по-грозно, по-гадно, по-неприятно, ще има много повече страдания за всички. Частен случай, ето, примерно, взима някакъв Братфорд или някакъв град, в който имаш от едната страна много доминиращо малцинство, обаче обсебило институциите от такива прогресивни либерали, бели, да кажем. И те помагат много на ислямистка или някаква радикална мигрантска общност също да вземе властта. И в момента, в който втората вземе властта и я вземе сериозно, те ще забранят всичко, за което ние другите всъщност са лобирали. Нали? В момента, в който един град и в Великобритания е с мюсюлманско мнозинство и стане нещо като халифат, шариат, нали? Там няма да се сменя пола, няма да има прайд парад. Затова едни, между другото, бяха избрали в един западен град мюсюлмани, които веднага забраниха там някакъв прайд парад. Така че според мен и сложиха знамената. Логическото заключение те били наши хора, бе. Да, и тук вече това е като let them fight, нали? Те били... Оставете ги като семейство, те били от нашите... Да, логическото... Те добри момчета, бе. Сега проблема е, че ние ще затворят и пъбовете после, нали? Значи и ще покрият жените. Логическото заключение на тази идеология е самоунищожение. Това е очевидно. Така че тук може да говорим, че със сигурност тази най-радикалната част е в плен на някакъв злонамерен нихилизъм и наистина едно, което може би е опияняващо за тях, е едно отмъщение срещу западната цивилизация. Според мен много тия хора и на власт се държат така, сякаш те имат да отмъщават, не да съграждат, не да изграждат, дори не е някаква утопия, не. Отмъщение, реваншизъм. Те мразят това белият човек, християнин, това е изкупителната жертва на цивилизация. 2-3 години ни управляваха хората, които мразят България и сега ни управляват хора, които мразят София и софиянци. Те не искат да си кара спокойно колата в София. Къв си ти откъде? Ето, точно ти го виждаш на частния случай на малката скала, виждаме го навсякъде. Отмъщение.
Което, между другото, е много силна емоция, да отмъщаваш. И на някакво ниво трябва не да ги оправдаеме, но да разбереме какво ги мотивира. Това не е някакво съграждане, а поне една част от тях. Сега други си мислят, нали? Други има едни такива абсолютни празноглавци, които си мислят, че ще стане невероятно красиво, че всичко ще е само колела, няма да съществуват коли, няма да има изпарения, парникови газове, няма да има мъже и жени, всичко е едно безполово, флуидно, готино и всички сме на тротинетката. Нали? Тези хора са с психически проблеми, откровено. Факт е и трябва да бъдат държани далеч от лостовете на властта. И си им личи. То на повечето си им личи. Както бяха. Не е обида, констатация. Са на оня можеше да не му личеше, че е престъпник по лицето, но ти им личи, че са болни по лицата. Но както казаха, по лицето му личи. Напълни се с френолози. Но друга част са наистина злонамерени нихилисти, които си отмъщават на една цивилизация, с която не могат да изградят идентификация, връзка, каквато и да било, и са убедени, дали било от някакви идиотски академици, постмодерни, крайни, дали от преподаватели, дали от личен опит. Нали? Личният ми провал в живота, на лично ниво, професионално, с родителите отношения, аз ще го трансформирам в злонамерена енергия за унищожаване на цивилизацията, за която аз обвинявам, че съм провал. Нали, това също го има и това е много силна емоция и работи за достатъчно хора, за да виждаме това, което виждаме, очевидно. Нали, проблема е, че работи. Тук нашите провали са чубани. Нашите провали са от крайните квартали, тия с биричките пред блока, ето няма да им работим за 1000 лева, ама те са... Тук има едни почти здравословни провалени хора. Началото на 80-те, Бошняков, първият мандат на президента Рейган е посрещнат пак от левичарски протести в Бъркли, в UCLA, тежки сблъсъци и протести на прогресивна лява младеж. И той тогава казва нещо много хубаво, той Влади без диска го цитира, че ако успеете да се преборите за това, за което се борите, на другия ден няма да има право повече да протестирате. Тогава това е чуто и разбрано. И Рейган до ден днешен е най-обичният десен президент на щатите. Днеска нито има кой да го каже, нито има кой да го разбере. Ти ако отидеш и им кажеш на тия в Колумбия, де се тръщат по земята за Хамас там и се могат, видяли ги идиотите, бе? Сложили такива хиджаби. Конвъртат се директно, бе. Конверсия. Имаше един много хубав твит. На тия, ако отидеш да им го кажеш, това какво ще кажат? Нито има кой да го чуе. Имаше един много хубав твит на Мъск в X, че предлага на всички, които се борят за Палестина, да им се даде от държавата безплатен еднопосочен билет. То беше, ако махнеш американско знаме и сложиш на друга държава, да те праща в тази държава с еднопосочен билет, като си толкова отворен. Но общо ето беше в този смисъл. Има ли кой да го чуе това сега? Нито има кой да го каже според мен, нито има кой да го чуе. Нали ние се опитваме да го кажем и се надявам, че има кой да го чуе. Ние го казваме тук, има кой да го чуе и благодарим за всички коментари под тези епизоди специално, но там, то проблема е там. Няма политици в днешно време от такъв калибър, или поне няма на такава позиция, на каквато е бил Рейган. Това, ако отидеш и се опиташ да го кажеш на място, те свръхтолерантните, дето призовават за толерантност, всъщност ще те стъпчат директно и ще се нахвърлят. Там няма разговор. Аз по принцип не съм привърженик на дебатите и винаги го намирам за загуба на време да седнеш с един такъв откровен идиот, който, нали, примерно си мисли, че мога да си смени пола и някакви такива неща и да си губиш времето с него да го убеждаваш. Какво има да си говорим? Въпросът е, че тези хора те не разговарят. Те се нахвърлят върху теб, ако имат възможност. Това... Или крещят. Това, между другото, забелявам, че е много модерно сред тия протестиращи. Особено сред жените. За почти крещи, да. Тя крещи. Това е някаква, между другото, много дълбока, първична, примитивна, такава животинска емоция. Чистия писък, не мога да сформира дума. Нали? Един пронизителен звук, който на най-биологично ниво те отблъсква. Идеята е да те отблъсне. Истината обаче е, че не са те всъщност са карикатурни образи на нещо, което обаче е по-дълбоко, и това са медиите и академичните среди. Защото медиите и академичните среди съвсем професионално формират едни такива нагласи. Ако вземе за пример феминизма, започват да
настройват жените към това, че всъщност те трябва да бъдат фокусирани върху кариерата си. Това да раждат деца всъщност е едно ужасно деяние, което ги обрича на един самотен живот, и на нищета. И застрашава климата. Също, особено с белите деца. Съответно, всъщност, сега се оказва, че най-вероятно половината жени в Западна Европа и в Америка към 2050 година ще бъдат самотни, без връзка, без деца. Това са хора, които имат изключително в едно от интервютата си Соло каза, допълвам това, което казваш и спирам, в едно от интервюта си Соло беше правил, той е социален икономист брутален, над 60% от чернокожите деца растат в семейство с един родител. Да. Това е предимно с майка. И голяма част от тях свършат в затворите. Поради това, че нямат баща. Да. Което се оказа, че е много по-голям проблем за психиката на детето, отколкото да речем някои други неща, които ние сме ужасяващи. Нали? В смисъл, по-голям проблем е детето да няма деца, да няма баща, отколкото да употребява наркотици, да речем. По-голям проблем. То едното води до другото. Много по-вероятно е детето да почне да употребява несъмнено, но беше несравнимо по-голямо като травма това детето да расте без баща в сравнение с неща, които ние си мислим, че са ужасяващи, оказва се, че не са. Това е защото майката изгражда в детето разбирането за дома и за сигурността в една такава семейна ограничена среда, но бащата е този, който задава модела за отношението с другите и общественото позициониране. Тук веднага мога да влезем в темата за еднополовите бракове и двойки, които искат да отглеждат деца, която е излишна, нали, но и бащата и майката дават на детето нещо различно, но ние тук обсъждаме факта, че феминистките, аз съм го казвал и преди, защото те тръбат за насилието срещу жени, всъщност единствените жени, които трябва да бъдат бити са феминистките и то от другите жени. Защото в крайна сметка, когато те осъзнаят каква голяма лъжа са преживели. Между другото, процента на домашно насилие сред лесбийките е през покрива. Това са най-системно пребиващите се хора в съюзи с лесбийките. Това е доказано. Майко. Между другото, нито една феминистка не излезе и не защити Райли Гейнс, на която ония господин с голямата патка, птица имам предвид, като гъска, просто пиле, нали? Господина с голямата патка, така е. Отиде и му бра медалите и нито една феминистка не се изказа защита на това момиче, а напротив, Канадската федерация по плуване я наказа и я извадиха от състезание, декласираха, защото е посмява въобще да повдигне темата, защо този катър, този господин, този мъж двуметров идва и му бира медалите. Искам само преди да продължим да се извина на господин продуцента, на чиято територия се намираме и да му обещая, че повече няма да ядеме протеинови вафли преди да влезем в студиото. Птица като гъска, патка, пуйка. Но пак казвам, академичните среди и медиите формират начина на мислене на подрастващите много повече отколкото семействата, поради самия факт, че то семейството вече и не съществува. То го и няма. Не е само при чернокожите. И в един момент конкретно жените, които примерно в Америка, ние при малко си говорихме, нали, че да си модерен, значи да си богат и да си щастлив. Истината е, че в Америка жените са в нечовешки проценти от тях в момента са на антидепресанти, шопинг терапии, поголовно харчене на пари, задлъжняване. И в един момент те просто осъзнават огромната лъжа, но както знаем, след определена възраст там няма как да бъде направена промяна и ти си обречен на едно вегетиране до края на живота ти без някой да се интересува от теб, защото нещо не остава. Истинска история. Отивам. Разхождаме се през деня, около ЕСО там, Темпи, един квартал на Феникс, където е Аризонски университет. Разхождаме, щъкаме широки улици, готини хуй коли, готини хора, чисто подредено, живот неща, много хубаво. Много хубаво и тихо, и кротко, и хубаво, наистина хубаво. И влизам в CVS да си взема нещо за пиене, примерно монстърче си взема. И гледам рафтовете с хранителните добавки, връзка с това, което той каза. Тук като отидеш в аптека на рафтовете за хранителните добавки, знаеш, че има 50% продукти за красота, 50% някакви бодибилдърски неща, нали? Витамини, креатин, протеин, аминокиселини, БЦА, та. И примерно едно-две някакви такива билки, нещо за спане. Там. Рафта е
3 пъти колкото студиото дълъг. Честна дума. Да. 3 пъти колкото студиото дълъг. Имаше примерно 2-3 вида витамини, 2-3 вида някакви аминокиселини, примерно 1-2 някакви други допълнителни неща, примерно магнезиче, някакви такива работи. И оттам се започва в продължение на метри антистрес, good mood, better sleep, sleep well, всякакви такива неща за успокоение от стрес и за това да могат въобще да заспат, ама с метри. Десетки видове продукти, които за да са там и за да вземат толкова место на рафтовете, значи хората страшно много и купуват. И ти идеш отвънка и викаш, ти от какво са толкова стресирани? От какво са толкова стресирани тия хора? Какво им става? Твоето обяснение какво е? От какво са толкова стресирани? Измислят си филм. Да. Между другото, това е парадокса на успеха и на комфорта и на когато наистина, когато постигнеш едно толкова богато общество с висок стандарт на живот. Всичко им е наред вече. Да, и какво после се случва? Тоест, може би, това е естествено, философии са се били на този въпрос. Дълга Смари написа страхотна книга за тази дупка в душата на така колективния западняк, където трябва да е идентичността, връзката, смисъла. Защото ти една жена може да достигне много високо ниво в корпоративната иерархия, много добре да попълва екселски таблици, да свързва, да прави разговори, да е на видеокол. Обаче някакъв много по-дълбок смисъл се изплъзва и мозъкът е изпържен от това свръхсетивно, постоянно стимулиране от всякъде. И е на колекция от разноцветни хапчета. Но явно няма един истински дълбок смисъл, който не че трябва да си беден, за да го имаш този смисъл, но няма смисъл и цел. И когато смисълът е да си щастлив и в добро настроение и целта е да си щастлив и в добро настроение само, моята цел е да съм в добро настроение, то тогава ти отиваш на гигантския рафт и си избираш как да си в добро настроение. Ти просто имаш нужда от стимулиране непрекъснато, защото ти за да бъдеш щастлив и в добро настроение, нещата, които днеска те правят щастлив и в добро настроение, на следващия ден трябва да бъдат качени на следващото ниво. Ти дигаш дозата, да. Докато ако преследваш нещо смислено в живота си, примерно да изграждаш семейство, да изграждаш общност, градът ти да изглежда добре, държавата ти да се развива икономически, културно и така нататък, ти тогава това е преследване на цел, която всъщност всяка една стъпка към крайната ти цел те кара да се чувстваш добре. Но това, за което Влади говори, сляпото преследване, то не е на щастие, е по-скоро на усещането за щастие. То някаква ефтина допаминова стимулация, която се прекарат тия рецептори. Се търси успеха отразен в очите на другите. Също. Особено сега. Това е статус anxiety. Това за тия хора е отразен в погледа на другите. В смисъл, признанието на другите. Да си изфукаш, да ти чукнат лайкчетата. Да. И това е много нестабилна траектория, защото в някакъв момент може да си получил по-малко лайкове, в друг момент друг е корпоративен. Вие виждали сте, че в социалните медии има опция да си скриеш броя на харесванията на публикацията, защото аджба да не са прекалено малко, да не се види, че са 120 вместо. Много, за съжаление, точно много неуверени. Аз нямам такива проблеми, но... Но тревожност от статуса. Къде се намирам аз в момента, когато нямаш истинско препятствие? Те затова си присвояват препятствия. Те затова говорят за Газа или за Украйна. Те не са ги чували тия места. Специално говорим за Америка. Присвояване на чужди болки, препятствия и сблъсъци при липсата на собствени такива. Тази статус anxiety, тревожността от къде съм аз сега в моята общност. Дарих ли достатъчно на Демократическата партия? Имам ли достатъчно много публични твитове за това колко отвратителен бял фашист е оранжев Тръмп? Защото хората, които познавам, са много по-напред с тия статуси. Нали? Еди коя си върват ли лайковете, има ли фолуари, общността харесва ли ме, разпознават ли ме, знаят ли въобще кой съм аз, научиха ли ми името? Комбинацията от тия фактори са отговорни за това, което си видял в Аризона и което е навсякъде. Наистина. Имаше един много хубав епизод на Black Mirror, точно по същия начин. Той с лайковете в социалните мрежи, което много се доближава до социалните кредити в Китай, но ще стигнем и до там. Ще дойде и това време. Да. И това самите хора това дори не се спуска централно от държавата, а много от самите хора го правят. Специално цялата тази идиотска малумна cancel култура на отменяне и цензура, за съжаление е задвишвана от
апетит на хората да опозорят някой, да изгонят някой, да изгорят, нали, вече фигуративно казано някой, и да има изкупителна жертва. Значи, общностите се нуждаят от някаква изкупителна жертва, а общности, обладани от подобни, нали, съвършено и противоестествени и разрушаващи нихилистични идеологии, като то прогресистски либерализъм, както искаш го формулирай, тези общности особено съм забелязал, че развиват особено силно търсене на изкупителни жертви. И затова имаш толкова много постоянно. Нали? Кайл Ритенхаус беше следан, Ник Сандман. Да. Изкупителната жертва. Търсят жертва. враг от среща и второ си припознават някой, който сте да се солидаризира с него. Точно. Преди няколко години събориха щатите заради това, че нещастно загинал, ничия смърт не е добра новина, но бивш сериен престъпник и нападател и грабежаджия, който при задържането полицаите може да се злоупотребили със сила, човек е починал, деца вика, Бог да го прости, не са хуй тия работи. Но това им беше икона. Те го рисуваха с ангелски крилца, после то беше страшно. Имаше няколко погребени. Ти си викаш, златни ковчези. Какво става? Това беше... Те се ронеха някакви сълзи, припадаха някакви хора с ангелски крила. Не можех да повярвам. Това е нещото, което според мен най-много видоизмени, най-много се кристализира болестта, патологията. Тежък рецидивист и наркоман. Стане символ на една цивилизация. Окей. Злоупотреба със сила при ареста, починал. Бог да го прости. Но как може тежък рецидивист и наркоман, де си късаха ризи, реве се със сълзи и го рисуват с ангелски крилца? В продължение на една година и си събориха държавата. Доказан рецидивист стана де-факто без привлечение символа на западната цивилизация, един престъпник. Това никога не е било. И си изпочупиха държавата, почнаха с конфедеративните генерали, естествено Великия Робърт Или, след това почнаха и Вашингтон. В Европа, тук четоха резолюции в Европейския парламент. Независимост обявиха. И се избиха още две жертви, имаше на петия ден, зоната част. Най-голямата идиотщина беше на световното първенство в Катар, където играха САЩ и Англия. Англия продължават националния им отбор да коленичат заради Black Lives Matter, което тръгна точно от въпросния рецидивист. Значи англичаните коленичиха, американците не коленичиха, което беше най-голямата идиотщина. За какво коленичат тия? В същото време Константин Кисин отива на лондонския протест на тия хамасците и ги пита. Човека просто ги пита. Добър ден, вие за какво сте тук? Гледам, носите някакъв плакат, пише от морето до реката, от реката до морето, от тук. Коя река? Кое море? Не знам. Аз там отидах и на пункта ми го дадаха плаката и не знам. Ние сме за мир, за освобождение на Палестина. Той вика, коя Палестина? Къде е тази държава? Да се освободи кое? Тя в смисъл къде е имало, за да се освободи наново. Не знам, те там ми дадаха плаката. Аз сега идвам, за малко съм. Не съм аз точно човек, който да ви отговоря. Той казва, преподавателите, академичните среди и хората формиращи мнение. В същото време, отворено общество на този Урод Сорос, който е унгарски еврейн, също $700,000, мисля, че бяха дали грант на едно от НПО-тата в Колумбия, което организира протестите. Сега, тия ли са виновни с парите пак? Все тази тъпотия, дето Сорос, на всеки е Сорос, ама една факт е, или академичните среди, или медиите, или мейнстрим медиите, в които вече почти не се чува глас за нормално, въобще какво стана? Сега в момента кой е виновен? Всички компоненти. Кой е най-виновен? Значи Кой е най-виновен, така да го кажем? Преди една година с Влади бяхме на банкет, така да се каже, си бяхме заговорили, че най-големият успех на тукашните да си го кажем соросоиди е, че успяха да накарат Сорос да изглежда финансирането му като някаква конспирация. То не е, смисъл, т.е. това се занимава, то дори не е нещо, което е укоримо, защото всяка фундация му абсолютно да. Така че това е единствения голям успех, че успяха да го накарат това да изглежда като някаква конспирация. То не е. Той е отвратителен човек. Той е един от многото. Кой е най-големият проблем? Кой е най-големият виновник за всичко това, което се случва? Заради което Влади изглежда като 4000. Проблема не е дори в това, че няма лидери, както Бушняков казва, защото тези лидери не падат от небето, тези лидери се появяват от обществото. Когато обществото ти е заразено от хедонизъм, дори в България, макар че ние по малко по-различен път на начало на културата успяхме да разрушим почти всичко, което беше съградено с огромни усилия. Крайно дясна е чалга. Културата е крайно дясна. Либертарианска.
Да. Това е причината. Аз съм, както казах, не съм особено оптимист за развитието, но пък в крайна сметка, след като се наудуват либералите на века, както сме го виждали във всеки един век до сега, някой ще трябва да събере отломките. Така, някой ще фане тоягата. Кой е най-виновен? Между другото, това с парите, все повече си мисля, че това с парите не е за подценяване. Не мога да кажа убедено абсолютно, че това е номер едно, обаче аз съм сигурен, че ако се изтеглят голяма част от тия потоци, няма да ги има толкова тия палатки, няма да ги има тия филми, няма мейнстрим медиите дори, защото ти остави тия с сините коси, дет не знаят къде е Близки изток. Имаш огромни милиарди мрежи, които очевадно губят тонове пари, но някой плаща, за да продължат да ги има. Така че, ако по-практически мислиме и за момент се отдалечиме от по-така философските езотерични въпроси, за тази дупка в душата и на цивилизацията и на хората, които обитават в момента, парите са основен проблем. Това са много пари. Това, което казваше ужасяващо, ти представи си, че това финансира на България според толкова много НПО активистите, социалната система, социалната ни система ще колабираме. Те нищо не могат. Но да, два и каро са хора. Практично, ако говорим за практично, за гайки и болтове, за ситуация на терен, за логистика въобще, за инфраструктура, на това нещо, което се случва, парите са основен проблем и съответно хората и организациите с парите. Добре, кажи. Според мен проблема не е само в парите, а това, че войната от десните хора се води по грешен начин. Ние го правим по правилния, по правилата. Примерно, ако играем шах с някой от левите, ние ще знаем, офицера се движи по диагонал, коня на да, смисъл, те искат да съборят дъската. И това каже, че царя е царица на втората минута. Идентифицира се като царица. Идентифицира се като царица. Абсолютно. И ще има малко зоофилия с кони. И това е причината веднага. Честит рожден ден! Честит рожден ден! И това е причината веднага всяко прогресивно правителство, дори в България, да се опитва или направо да прилага закони за реч на омразата, точно за да се обърне дъската наопаки. Добре, Апостолов, ти си примерно Мъск, ти си Безос, ти си Гейтс, ти си Питър Тил, той е малко други отбор. Не, аз защото Мъск и Тил са в добър отбор. Не, който ще да е. Ти си Лари Финк, ти си Марк Кюбън, който ще е. Ти си станал милиардер, защото живееш в едно силно общество с много развита икономика. И ясно виждаш, че този левичарски рак отслабва това общество. Той убива стимула на бедните да работят, взима им работата от ниско квалифицирани чужденци, прииждат и им взимат работата, натоварва социалната система. От няколко дни вече живеят в хипотеза, в която лихвите по външния им дълг са $1 трилион годишно. Лихвите, само лихвите по външния им дълг вече са $1 трилион годишно. $1000 милиарда годишно дължат само за лихви. 34 трилиона общи дълг. Но ти го виждаш всичко това. Да. Защо ги спонсорираш тия неща? Ти вървиш против себе си. Защо го правиш? Ето, виждаш ли го? Ти си Тед Тръмп, ти си Майкъл Бумбърг, ти си който ще е милиардер, американски милиардер. Защо даваш пари за тази идиотщина, като виждаш, че тя осъкатява обществото, благодарение на което общество ти имаш тези милиарди и можеш да живееш в една все още мирна, все още спокойна, все още нормална държава и да си караш спокойно колата, да си ходиш по хубавите концерти, да си ходиш по хубавите хотели, да живееш като бял човек. Защо го правиш това? Единственото обяснение е, че не си достатъчно екипиран с възможността да го видиш. И директното доказателство бяха тия страхотни размени между точно Мъск и Марк Кюбън. И Марк Кюбън очевидно не го виждаш. То му се обясняваше как тази DEI, Diversity, Inclusion, разнообразие, включване, инклюзивност и разбира се равенство. Еднаквост, т.е. равни резултати и му обясняват с факти как това нещо е чума за корпорациите, за икономическия модел, за свободата на предприемача и той като някакъв дебелоглав идиот се едно излязал от тук нашите леви партии. Се едно слушаш, ти си расист, ти си мисюдженист. Дори не това, той не може, той се опитва да е умерен и възпитан, обаче поне по начина, по който той се изразяваше милиардера Марк Кюбън, ти виждаш, че той не осъзнава къде е проблема. Те му го
те му го описват, те му дават факти. Покри скандала с харвардската президентка, Клодин Гейдес, окача и плагиат и всичко. Кой скочи тогава някой много готин пич, събра пари да направи кампания срещу? Бил Акман. Но ето това е другото, което пък. Са тия най-големите, Безос това изглежда още не са се светнали, въпреки че Безос няколко пъти скочи на Джо Байден също. Но със сигурност най-вероятно ще гласува. Един по един почват да сменят. Но почнаха. Нали, Мъск първия, Питър Тил още от преди това. Те казват, ние не сме станали десни, но вече не искаме да имаме нищо общо с това ляво, ние избираме да останем на страната на здравия разум. Точно така. И това са страшно много хора и от твоите, нашите среди. Бил Майер, Пиърс Морган, въобще те казват, Джо Роган, той казва, аз винаги съм бил ляв, но вече с това нещо не желая да имам нищо общо, аз си оставам при здравия разум, в смисъл, това е откачена история някаква. Така. Мъск беше публикувал една много хубава картинка, че всъщност не той се е преместил в дясно, ами просто политиката е завила толкова в ляво, че той е останал в дясно. Те не искат нищо общо да имат вече с тази история. Ние изобщо не трябва да се подценяват. Ти беше много прав, че те най-големият номер на дявола беше да убеди хората, че съществува. Най-големият номер наистина беше да убедят, че Сорос е Кайзер Созе от обичайните заподозрени. Тоест не съществува. Той е мит, той е чудовището, с което десните плашат децата си. Не, то в един момент се превърна в комедийно това, нали? То стана, той има прекаляване. Има пак от другата секта, разбира се. Има и другата секта и тя е проблемна. Нали, но че човек е отвратителен урод и че прави само мизерия е безспорен факт. Обаче, особено покрай това, което си говорихме, това беше ключов повратен, преломен момент с Джордж Флойд. Иконизирането, рецидивист, символ на цивилизация. Да стане такова нещо. Това е страшен момент. Като го видяхте, това беше ужасяваща щета си самопричини Запада през най-високите си ешелони. Преди това с Мито беше много смешно. Преди Мито, разбира се. Азия Ардженто, която беше лидера на движението. Те всичките са правили изполусъдиха Диван Братчев. Те не изполусъдиха за сумата и мизери, лично нея. Лидерката на движението. Той, че урод, Харви Уайнстайн урод, ма са падат присъдите срещу него, защото са били прекомерни. И затова като го преувеличиш и прекомерно са падна една присъда срещу него в Ню Йорк. Благодаря ти, Харви. Благодаря ти всички, които си взимат наградките. Благодаря ти, Харви. Харви е бог. Харви в Белия дом при Обама. Номер едно си Харви. Буквално. Изключително ти благодаря. Сега изведнъж той се възползваше от нас, той беше бързи. Той веднъж ми посегна, аз понеже заради ролята, като е заради ролята, тихо там взими си статуетката и бегай на някъде. Ти си направил избора. Благодаря ти, Харви. Много ти благодаря. Благодаря на моя и на Харви. Някой трябва да направи колаж с това и да им го пуска на тия на церемониите, когато се потупват по гърба и размахват пръст на нормалните хора. Той Рики Джервейс добре ги намести. Имаше един много хубав скетч или на Джо Роган беше или на Рики Джервейс, ако дъщеря ми и ако сина ми са Джо Роган. Харвина. Харви, you are going to be a Batman. Взимай Ферарито, момче. Сина ми вика безделника, отива при продуцентката Харвина и тя му казва, нали, че като такова, вика, сине, честито, ти си новия Батман. Не го мисли въобще. Абсолютно, това е точно и разликата. Но Мито и Джордж Флойд институционализираха в корпорациите точно този модел, дето и ти си го видял от първо лице в тази корпорация. Аз имам познати, които работят по корпорации, ми казват постоянно, има някакви такива тренинги, общи мейли, карат ни да се присъединим към ЛГБТ, когато дойде юни, към някакви, нали, Black Lives Matter, месеца на африканската култура. И когато това стане реална институционална инфраструктура и не е просто нещо, което витае в етера, в облака, а е нещо реално. Това е закон, де-факто бизнес закон в щатите, е тази абсолютна идиотщина, наречена, нали, diversity, inclusion, equality. Нямаш право да поглеждаш в очите, ако с някоя колежка... Кошмарно е то, ако преспите с някоя колежка, честит рожден ден, веселине още веднъж. Ако преспите с някоя колежка, на следващия ден трябва да изтичате при Human Resources и веднага да кажете, че сте преспали и веднага да декорирате, че по взаимно съгласие. Защото в противен случай най-добре преди това да ще ви уволнат веднага, тъй като компанията изпитва страшен страх да не би колежката утре да тръгне да те съди и да разгони фамилията на цялата компания и компанията да загуби милиарди за това, че тя се оплакала, че примерно не е било позитивно. Вие на следващия ден трябва да тичате при Human. Ти представяш си какво унижение е това? Кошмарно. Това е ритуал по унижение. Ти представяш си какво гнусно унижение е това, ти да трябва на следващия ден двамата за ръчичка да отидете, чукате на човешки ресурси, добър ден. Ние вчера малко, нали, честит рожден ден, Веско, и затова беше по взаимно съгласие. Навлезте в детайли, разкажете как точно. Ти представяш си за каква гняз става просто. Още една история пак от моята кратка
професионална кариера. Кратка. Акцентът е върху кратка. Да, тя е по-скорошна. Преди 2 години дигаме център на компания в София. Аз го тия вече бяха евреи. Тия вече единия беше евреин, така е. От Николай непрекъснато търси някакъв еврейски заговор. Но да не задълбам, че прекалено много детайли споделям. Трябва да видя дали нямам клауза за конфиденциалност. Ще те изпрати пак в газа, ако продължаваш. Отивам на работа, точно първия ден след провеждането тук на гей парада, влизам в офиса и един такъв млад колега, още не е свикнал с корпоративните норми, Standards of Business Conduct ги наричат, и ми вика: Никола, ти ходи ли на гей парада? При което в офиса гробна тишина, всички гледат съсредоточено в мониторите, никой не смее да диша дори и чакат сега, защото това е тема. И не ме е интересно какво ще говориш. И аз му казвам. Какво му каза? Не, аз му казвам, защото аз, между другото, хората, които ме познават, знаят, че аз винаги в знак на някакъв тих протест, когато в София се провежда гей парад, аз си отивам в Бяла Слатина. Там няма гей парад, така. На село. Там е друга работа. Няма бяла лястовица за Бяла Слатина. Отивам си в Бяла Слатина да мине гей парада, да се размине там и си се връщам обратно в София и му казвам: аз отидох си в Бяла Слатина, не одобрявам това нещо, не ми харесва в моя роден град да се случва такова нещо, при което знаеш каква беше реакцията на всички в офиса. Всички започнаха да споделят как и те не са съгласни, как и на тях не им харесва, обаче хората ги е страх да говорят. Защото веднъж ще бъде клеймени. Ти тук не спазваш правилата на начин, ти мога да си най-кадърния, най-продуктивният служител в компанията, но юни месец в LinkedIn слагаш си там знаменцето, споделяш поста на централата от Германия, от щатите или откъдето и да е, че ти сега подкрепям какво беше I support the current thing. То може да не е правилно, може да е нещо друго. Причастно с режима, това е един режим де-факто. И имаш, те сигурно вече им назначават и такива партийни секретари в офисите в бизнес парка, които да ги обучават на подобния шах. Проблема Апостолов, той вече минава от културната идиотщина, от тази културна олигофрения. Той започва вече много сериозно да разяжда икономическите и административните устои на държавата. Давам прост пример. И между другото Кисин го каза много добре преди 2-3 епизода, че системите на управление няма да могат да преживеят кризата на компетентността, която ти идиотщини с DI налагат. Защо? В Великобританската армия от миналата година са силно занижени критериите за прием, за да могат да се намъкнат вътре квотата с жените и с кастрирани мъже с силиконови подпънки и всякакви видове травестити, джендери, каквито ще други, за да могат да се намъкнат и да влезат в армията и те да си изпълнят квотата, са силно занижени критериите за прием. И това каква армия е? То как ще пази? Като не мога да направи 2 лици опори, си дигнеш майзера, какво ще пази? То вече има кадри, абсурд. Изследвания, че гигантския процент от хората са и негодни да ходят в армия. Пожарната. Има големи проблеми в пожарните системи, пожарните коли. Също се снижават критерията. Това вече ти зависи от живота. Да ти дойде, имаш пожар и идва пожарна, само че се едно на прайд парад и идват някакви такива тотално непригодни по квота. Защото едно да вземеш квота в някакъв маркетинг отдел, нали, те са некадърни, обаче едно е това, няма такива физически изисквания, едно в пожарната, примерно. И по полицията, нали, толкова страхотни, смешни кадри има. Някой снимал от прозореца си как 3 полицайки горкичките, те не могат да заптят някакъв урод, естествено са и невъоръжени, примерно европейска държава. И той ги размята и си бяга и си тръгва. Те дори не могат да то верно как ги разхвърля тия. То са много такива кадри. Ти си кажеш, може би не беше чак толкова добра идея. Знаете китайците как ще ни превземат? Ще метнат една турба с глутен и всички умират. Да. Така, и системите за производство вече са заразени с това нещо. И това е голям проблем, защото едно е да финансираш екстравагантен прогресистски театър, в който феминистки крещят. Нали, това е, но тук са свързани системите и после корпоративните медии казват, това е страхотно. Нали, това е една форма на заболяване, тя е ясна, тя е разпознаваема, то оттам тръгна. Друго е вече да имаш производството на коли, примерно да ти е. Те са много смешни, защото да строиш мостове така. Защото тази криза на компетентност, тя ще покуси обществата и ще ги убие от към готините професии, от към кабинетните професии. Защото преди няколко дни с една безспорно известна, успяла, красива, готина българка си говорим в нейната работа и си говорим неофициален разговор и става въпрос за квотите и тя каза, какво лошо, нали, Fortune 500 компаниите, знаеш, нали, там 99% от CEO-та са мъже, тя какво лошо има жени.
Викам, нищо бе, аз съм за. На нефтените платформи, кога ще бъде квоти за жени? В мините. Сметоизвозването, инфраструктурата, строителството на пътища, по скелетата на мостовете, по скелета на сградите, турбите с цимент, кой ще ги качва нагоре по скелето. Няма проблем. Само един въпрос. Качи има квота да има, аз съм за, окей, няма. Всичко, да. Защо сега от Украина? И тя вика, са нефтените платформи, чакай, защо? Високо платена работа, между Да. Защо от Украина изселихме жените и децата, оставихме мъжете да се бият на фронта? Там няма проблем с токсичната мъжественост. Нещо забравих. Суспендирахме изведнъж, нали, навлязохме в истинската реалност и тази дигиталната реалност. Ама тя няма да издържат системите на това нещо. Влади. Те се провалят. Това е точно кризата на компетентността. Това ще направи целите общества неконкурентни, защото света е място, нали, обществото е... тук е място, където се конкурираме ние петимата. В града е място, където се конкурират милион души. В обществото цялото е място, където се конкурираме различните професии, различните съсловия, нали, различните групи от хора. Света е място, където се конкурират държавите. От едната страна имаш държава, в която в администрацията влизат възможно най-добрите. Остави най-добрите, най-проклетите, най-амбициозните, най-пробивните. Резултати. Няма значение, но те пробиват и те са на най-високите места. А на другото место имаш двама такива, един травестит, един чернокош, един гей, една лесбийка, един с зелена коса, един дет не знае какво е. И един от всичко. И един дет събирателен образ, дето не е наясно със себе си, за да запълват квоти. Кой ще победи от двата отбора, бе? Кой ще победи? Кой ще победи? Нали чухме Урсула кой ще победи? На срещата с СИ. Спрете това свръхпроизводство ни притеснява. Много произвеждате, много неща правите. Майко, тая жена просто... Значи... заместник министъра тук, евентуално, ако мога да го покаем, ама не е задължително. Заместник министъра на образованието на щатите е мъж Чичо Фрокля. Рейчел Левин, доктор Рейчел Левин. Това е, той е урод, адмирал. Те го направиха адмирал, нали? Да, по-добре да не го покажа. Честит рожден ден! За рождение! Черпи за рождения ден! Това е висше стоящ служител в американската администрация, който е един от най-влиятелните и показвани хора в най-могъщата все още държава на планетата. Който е Ричард Левин. И мъж. Ричард Левин, разбира се, той си един така... Огромен, застаряващ, дебел травестит. И когато си сложен, той е карикатурен сам по себе си, но когато е с униформата с медалите, тук вече имаш карикатура на стероиди. Това е вече някаква мета свръх карикатура. А когато се беше снимал с един, който се оказа после, че е куч. Ето това е. Виж първата снимка с ето, това е. Заместник министъра на образованието, на здравеопазването на щатите. Заглавието там беше As she makes history. Ето с говорителката. Снимката с говорителката, която също е много неадекватна. Антиселекция, да. С говорителката на Белия дом, Карин Жан-Пьер, която е избрана заради това, че и тя каза, аз съм първата лесбийка, говорителка на Белия дом. Между другото, вижте знамето, защото то непрекъснато се допълва с нови фрагменти. Кризата на компетентността, за която ти говориш, в една снимка. А това е сам Бринтън. Това е то олигофрена, който крадеше, да. Който крадеше Министерство на енергетика. Багажи. Да, Министерство за отработването който няколко пъти го фаща, че краде от багажите на хората по летищата. Значи, защото много хора, има хора, които не вярват, че това съществува. Това е на какво прилича. Има хора, които наистина не вярват, че това е така. Той е правителственият комисар по енергетиката и той беше на много висока позиция. Много висока позиция в много важна агенция. Един път го хванаха, че краде на някакво летище. Той каза, че скандали са го нагласили, после го хванаха сумати пъти, че човек си болен клептоман. И после снима с дрехите на жените, от които това нещо, краде женски дрехи от куфарите. Официален кучешки фетишист. Аз знам, мога да предположа даже кой го е получил. Погледнай за какъв филм. Можеш ли да дигнеш голяма тази вдясно, можеш ли да дигнеш голяма? Това в момента е резултат от системна антиселекция. Но това е върха. Гледай какво става. Това е върха. Аз тук единствено виждам бъдещата мис Германия. Не, това е реално. Тук няма конспирация, тук няма фотошоп, тук няма ние сме се събрали си измисляме. Това е. Ето за това говорим. Добре, и от едната страна дойде си, няма как да стане. От едната страна е това и от другата страна са китайци, японци, индийци, всъщност. Сингапурци, индийци. Въобще консервативни тегави общества, Араби, Саудитска Арабия и кой ще победи? Няма как да стане. Кой ще бие? От двете правителства, кое ще победи? Особено когато това искаш да го репликираш този резултат. Тоест това да е нормата, а не изключението. Това е също гигантски проблем. Нали? Това не е някаква декоративна екзотика в момента. Не, те търсят такива. Това е системна антиселекция. Търсят с лупа такива, за да ги закарат там и да ги сложат. Те търсят с лупа такива. Това е реално. И това много хора трябва да го разберат.
Тия във Враца колко минути ще изкарат? Ако едното е заместник кмет по здравеопазването, а другото заместник кмет по енергетика. По културата. Не, лявото е по здравеопазването, дясното е по енергетика. Те така пристигат в този вид във Враца и застават. Колко минути? Аз не мисля, че ще стигнат до... Да викаш да не говорим в минути. Там се минава през много тегави места да стигнеш до Враца. Как става този номер? Как от рейганомиката стигнахме до това? Къде се чупат нещата? Аз имам отговор на този въпрос. Най-големият успех на всички видове марксисти е да накарат всички, освен техните самите активисти, да повярват, че политиката се изчерпва с икономиката. И Ама тук културата ще убие икономиката. Да, докато десните се занимавахме с икономиката, те си развиваха академията, развиваха си медиите и неусетно, докато ние се занимавахме с икономиката, всичко това остана в техни ръце. А на българска почва, разбира се, има особености, но най-големия грях пък на българския преход е, че успя да накара всички да повярват, че дясното са някакви друсани хипита. Така че ние имаме допълнителен проблем, освен този, който са... Брадатите от митингите на СДС от 90-те и после гражданското общество. Шаманите. О, майко. И той е просто... Ама не бе, пак ти казваме, университетски преподавател казва Конституционният съд забрани смяната на пола, тя е невъзможна, бе. Какъв конституционен съд е? Какъв конституционен съд е? Конституционният съд забрани да има 3 луни в небето. Не, няма 3 луни в небето. Да, това е нереално. Да, ти говориш нещо фантазия. Те са си толкова. Няма нужда Тя си е една. Да го забранява. Няма нужда да го забранява Конституционният съд. И той да го разреши, то някак да стане. Нещо, да. Колко ще издържи икономиката на този цирк? Другите държави виждат и казват, тия ни паднаха, дай да нападаме. Те откачиха, слаби са, давай да натискаме. И те си натискат и си печелят търговските войни. Ти като видиш, че това нещо е, той адмирал, като го видиш, ти кажеш, ти приключиха, давай да нападаме. Аз искам малко фокуса да го преместим, защото парите, медиите, корпорациите, академиците, истината е, че на общност, аз съм голям поддръжник на теорията, че всъщност силата на обществото се гради в общностите. В градчето, в квартала, в хората, с които се събираш. Обаче хората вече не си говорят помежду си. Всеки се е заврял в телефона, пишат се там едни коментари, свежда се, нещо не ти харесва. И ти пишеш във Фейсбук. Това не ми харесва, или някой друг е написал за него, ти коментираш и ако там. Твоите хора ти начукат лайкчета, ти си чувстваш изпълнена мисия. Решено е. В същото време те ходят там по някакви балове, супер. Децата, защото това са хора с хормонални, психологически и всеки видове проблеми. Изключително сериозни. Едно общество, на което главата му е пълна с какво ли не, вижда го и малко по малко. Те в Америка, Влади, ти съм сигурен, че знаеш, някакъв огромен процент от младежите до 25 години, дали не беха една пета, се идентифицират като там LGBTQ, не знам си какво. В университетите е страшно. Това е една пета от подрастващите в Америка. Да, преди 30 години са били 1%. Да, имаш... Ние си говорим за Роналд Рейган. Да. Те изобщо не знаят кой е Роналд Рейган. Там е една магистрала в Флорида се казва Роналд Рейган. И това е. Да. Но аз го казах и преди малко. Ние не гледаме децата какво вършат в интернет. Почти не се интересуваме какво учат в училище. Слава Богу, все още се прибират с Христос Воскресе и с Весела Коледа от училище. Нали? Тук поне в това отношение ние сме все още нормални. Няма образователна реформа. Не говорим с съседите си. Както дадох примера преди малко в офиса, оказа се, че огромната част от хората в България са против всички тия неща, които се случват леко, но ги виждат, защото все пак сме отворени към Запада. Но това не се коментира, защото си мислиш, че ако кажеш, че това не е нормално, ще бъдеш заклеймен по някакъв начин. И съответно всеки се капсулира в себе си. Междуто ние имахме възможността с Влади да говорим наскоро и това, което обсъждахме преди няколко седмици, като се срещнахме с консервативни хора от Европа, една от целите на тия мейнстрим медия е да ни накарат да повярваме, че хората, които мислиме традиционно, адекватно, сме единици, че сме обречени, че сме сами. И всъщност точно заради това непрекъснато е тази показност на
изроденото, да си го кажем в прав текст, защото ти си кажеш в един момент, то вече света се промени, никой не мисли както аз мисля, а огромната част от хората и на Запад, и в България все още, както е примера с Мъск, те си стоят там, където е здравия разум. Да, просто другото се отплеснало някъде и на започват да бъдат сочени с пръст като крайно десни, като такива и онакива. Значи, имаше анкета преди около месец с огромен брой участници онлайн. Дали се страхуват? Точно така беше формулиран въпросът. Страхувате ли се от нелегалната миграция в България? 75% отговарят да. Още 10% са по-умерени, но грубо минимум 3/4 от българите в момента не одобряват нелегалната миграция. Но това не са хора, които по някакъв начин, включително защото нямат финансиране, те не са толкова активни обществено, те не работят в неправителствени организации, не са свързани помежду си и една малка част успява да наложи дневния си ред. Точно така. Какво може да накара? Ние сме малко тук реакционери в аванс, защото нашето общество за щастие е консервативно-традиционалистко, за щастие още не е догонило прогресивния Запад. Ние сме малко реакционери в аванс, но то е изключително важно да бъдем такива, защото то понякога като не си в аванс, после е малко късно. Но какво може да накара човек да отговори на този въпрос с не, добре са дошли? Нормален човек, психически здрав човек, който вече време може да си намери къщата да се прибере, нали, има мозък поне колкото един щъркел. Какво може да го накара да отговори на този въпрос с не? Страхувате ли си, притеснява ли ви нелегалната миграция? Не. Защото не се е сблъсквал с нея. Опасността от социално изключване. Да. Кой да го изключи? Анкетира го социолог, смисъл и да каже, да, нали, неговите няма да разберат от България. До такава степен се и го е интернализирал това нещо. Тоест той вече до такава степен има това, за което говорихме, че е голям проблем. Припознава е балона. Припознава е балона, до такава степен има тази тревожност за статуса, че автоматично ти ставаш вече един автомат. Няма собствено мнение и се солидаризира. Автомат за лоялност към общността. Какво биха отговорили моите хора? Какво си мислят те, да. Тоест, престъп мисъл още от Орел. Тоест ти дори мислено не искаш да прескочиш това, което би те изключило от общността, в която желаеш да принадлежиш, която са те убедили, че е престижна. Дори да е тайна, дори да е на 4 очи, ти си крив пред себе си. Има такива хора. Предадах отбора. Ето, защото сега го мисля, следващия път случайно ще го кажа. Тоест ти до така степен. Ти ако го кажеш край? Да. Случайно ще кажеш думичка, която не мога да кажеш. На Шишман, сега е големия проблем, нали? Немате пусна с едно кафе повече. Абсурд. Приключваш край. Някога е съвсем реално, защото, както и Бошняко даде примера, има големи корпорации. Част от тези хора работят за големи корпорации, ако не са в НПО. Откъдето има политика срещу тези неща. Или пък в медии, където не трябва да се ти не можеш сигурен, че това няма и да се разкрие. Вече до така степен да не говорим, че имаме хиляди случаи, на който твитове от преди 20, но преди 5-6 години понякога и от преди 20 се вадят като компромати. Да, но то тогава не е било проблем. Те така това момче го лишиха да влезе в Харвард. Кайл Кашов имаше едно хлапе, дето беше оцелял сред една масова стрелба и за разлика от другите оцеляли, той всъщност подкрепяше втората поправка в Конституцията на Америка и правото да се носи оръжие и беше на страната на това да се запази. И стана такъв тип активист, нали, десен. И влезе в Харвард с отлични оценки. И му изкопаха някакъв твит, в който той на 15 години е написал на свещена думичка с Н, нали? За чернокож. И Харвард го изключиха. Казаха, ти няма да влезеш в Харвард, защото на 14 в общ чат. Не е публично. Да. И то се оказа, че той е цитирал песен. Тоест той не е казал, тия черните, нали? Не, той цитира някаква песен просто. Обаче Дял е споменал думата. В Англия един за цитат на песен му плеснаха 3 или 4 години. Да. За цитат от песен. Защото вътре за цитиране на имаше думичката с Н, нали? Нескафе, вътре пише Н. Точно. Да те такова му тъпия Н и той цитира рап песента и си замина човека 3-4 години и си ги отнесе като бръмбър сламка. Така че има и тази параноя и страх. И огромно усилие са вложили. Облаков много правилно каза, докато 10 хора мислят за икономика, за производство. Културата беше в ръцете оставена на какъв е проблема? Ако комуникация. Ама този балон с нещо трябва да е привлекателен, защото той ако е
ти виждаш, че това е някаква идиощина, виждаш, че това е някаква лудост и в един момент кажеш, естествено, че притеснява да се напълни тук с някакви хора от третия свят и да си пренесат шивания трети свят тук, от който бягат да ми го натресат тук. Естествено, че притеснява това. Майната му на балона, ама никой не казва майната му на балона. Никой. Напротив, той бавно продължава да расте. С какво е толкова привлекателен? На едно ниво е привлекателен. С какво е толкова привлекателен? Геройски синдром. Да, също ти си убедили са те, че така правиш добро. Ти си на страната на доброто, нали? Това е морална привлекателност. Като ходиш и без да знаеш въобще изключително тъпи папагали, слагаш хиджаб и почваш да биеш глава в земята. Това вече на ислямска молитва на двора на Харвард. Да. Това не е привлекателно. И скоро ще го разбера, че не е привлекателно. С какво ги е привлекло хората да отидат там? Било привлекателно, защото са видяли престижна, секси, холивудска знаменитост, която говори за кауза. Богати, високо образовани деца от богати и успешни семейства, на които родителите са платили $80,000 на семестър, за да са там. И те отиват на поляната. Идиота изобщо не знае за какво става въпрос. Пипето му не разбира ни от ислям, не знае къде е западния бряг, не знае къде е река Йордан, нищо. Застава и почва да бие глава в земята, слага си хиджаб и почва да бие глава в земята. Да. Това е логическото заключение. Ама какво ги привлича към тази? Две неща. Като отидеш и го направиш, какво? Наистина не разбирам. Първото е геройския синдром. Те, понеже са постигнали бунтовници срещу системата, социален статус, те искат да, както и комунистите на времето, всички унеправдани да бъдат спасени от тях, защото са израснали с марвелски тъпоти, примерно. Те са в комикс, това е комикс. Да, това е абсолютен комикс. И другото е това, което го дискутираме вече втория епизод, желанието да са част от някаква общност, защото те иначе са, както каза и Бушняков, те са абсолютно социални кретени. Присвояване на кауза на смисъл, чието значение, разбира се, те изобщо не могат да обхванат доколкото има значение, но те си го присвояват. Те не могат да намерят газа на картата, но това в такъв случай обаче персоналната вина, защото търсиме кой е най-виновния, според мен персоналната вина я носят лидерите на тази общност, с които тия нещастници искат да се солидаризират. И това са вече хората, които формират това мнение и са най-шумните и най-известните и най-популярните и най-богатите му защитници. Тоест рано или късно стигаме до един доста тесен кръг. Елит. Където са семейство Обама, Хилари Клинтън, Гавин Нюсъм, Майкъл Блумбърг. Изобщо това са хора, нали, 20-30 изключително успели хора. И организации. Които бият глава в земята, искат да са част от този отбор. И казват, ние сме част от това и ние сега тръгваме по тази стълбица да катериме нагоре и някой ден аз ще съм като тях. Аз ще съм като Мишел, аз ще съм като Барак. Ние забравяме каква мисионерска фигура в Америка и в Европа беше Барак Обама. Значи за просветените образовани хора, това беше най-близкото нещо до религиозна фигура на модерното време за тия хора. Барак Обама беше полубожествен и продължава да бъде. Това беше полубожествена фигура. Сега Мишел създава филми, продуцира филми, създава култура в момента. Точно спечели изборите Обама и ходеха с едни фанелки I've witnessed history. Да. Аз, понеже си причиних в един такъв период на умопомрачение бедата да прочета автобиографичната книга на Мишел. Той на 2 години прави автобиография. На Мишел Обама. Пише ли какви тренировки прави за гръб? Ще ми е интересно. Не, но искам да ви кажа, че честит рожден ден! Беше интересно, защото това е жена, която тръгва от квартала в Чикаго с високата престъпност и стига до Белия дом, първа дама в Америка. Значи, прочетох книгата, със сигурност не съм непредубеден, но това, което ми направи така впечатление и което най-силно съм запомнил от тази книга е непрекъснато вътре се пропиваше едно усещане за комплекс у нея. Има нещо да доказва. Има нещо да доказва и по някакъв начин е обременена от произхода си. Но когато говорим за какво ги кара хората да надуват балона, аз мисля, че екзотиката, това за което и Влади говори преди малко. Всеки иска да е малко по-шарен, всеки иска да е малко по-интересен, защото сега никой няма да качи, малко хора качват снимка от вкъщи, как са сготвили за семейството си, малко хора качват снимка от такива тривиални неща, всеки качва highlights. Аз съм на екскурзия, аз съм в хотел, аз съм на процедури и всеки иска по някакъв начин да се качи една стълбичка по-нагоре, да покаже, че е успял да стигне малко по-далече от другите
И съответно всяка нова, шумна, безумна, обречена, невероятна кауза привлича своите привърженици точно в желанието им да покажат, ето, ние днес сме тук. Участвам. И се молиме с знамената на Палестина, се молим на Аллах. Участвам в неща. Това е много важно, което каза. Отделно, чисто новата болест е тази възможност да станеш вайрал. Тия хора знаят, особено в тия, примерно, ако си в кампуса в Колумбия, нали, това не е в дворчето на Софийския университет. И те знаят, че могат да станат световен вайрал. Цял свят ще ги гледа. То не е дворчето на Софийския университет, но не е дворчето и на Аризонския университет, защото в ЕСУ в Аризона на третия ден, мисля, че на спортистчетата им писта. Да. Фрат бойс. И спортният отбор, така наречените фрат бойс, момчетата от общежитията, просто тия го разглобиха палаткови лагери за около 2 минути и ги наритаха хубаво протестерите и ги изгониха и полицайите седяха отстрани и умираха от смях. Така че но тук случват се и такива неща. Абсолютно. Има надежда. Има надежда. Има. 4000 честит рожден. Това е форма на ексхибиционизъм, между другото също. Ексхибиционизъм. Затова са тия палатки, затова външния вид, естетиката с шаловете, нали? Тоест комбинация от тук искаме едно традиционна ислямска естетика, същото време с защо мълчи мълчаливото мнозинство? Всички. И Блумбърг, и Кюбан, и Гейтс, и Барак и Мишел Обама. Всички виждат, че това им вреди на обществото. Че му разгонва фамилията на това общество, че го прави по-слабо, че го прави за смях, че то вече не е пример, че не се възприема като първа сила, че изглежда по-уязвимо за своите конкуренти, че съсипва конкурентността в системите за управление, че отслабва системите за управление. Всички виждат, че тая гняз съсипва обществото. Що мълчат? Някои от тях, и те са си го казвали, че са заблудени, че крайната форма на това, което виждаме, най-грозната, гротескна ексцесия, е фаза. Те си казват, виж сега, това е фаза, ще се нормализира. Ще мине на тия хора. Ще мине и всичко ще си поиграят децата. Да си поиграят, нека да го... Тоест те смятат, и може би пък, кой знае, с някакво основание, ние сме по-скептични хора, че толкова могъща и силна американската система, толкова много успехи има, което е факт. Ще издържи на тази ще го абсорбира. Да. Абсорбираш удара. Това е един удар, това трябва да минем и през това. Ще го абсорбираме, ще го интегрираме по някакъв начин, тялото ще се имунизира и има този вечен американски оптимизъм, който се повече не изглежда толкова вечен и толкова американски, толкова оптимизъм. Но го има и хора като Бил Гейтс съм сигурен, че ако им покажеш най-крайните форми, ще кажат, може да се справим. We can do it. И ще го преболедуваме. Не изглежда, че ще го преболедуват, обаче някои хора така си мислят. Това е моето обяснение. Що мълчи мнозинството, Бушняко? Защо мълчи мнозинството? Това е интересен въпрос. Защо мълчи? Ступор. То мълчи и до някаква степен поради липсата на лидерство, което да застане и да каже... Защото сега, каквото и да си говорим, ние сме симпатизанти на републиканците и така нататък, но истината е, че Доналд Тръмп също е доста колоритен и голяма част от мнозинството също не може по някакъв начин да резонира с него. Но... Той си абсолютно сам виновен да е толкова мразен. Сега това нямаме никакъв спор, ние не сме... Ние обичаме фактите. И като за мълчение, между другото, ако... Ама що мълчи мнозинството? Като има снимки, извинявай, само да кажа, много да бързо, защото не съм сигурен, че и толкова мълчи. На избори, за жалост, май не е толкова шумно, колкото трябва. Но примерно, като се пуснат снимки на тия официални елити, престижни, дето ги гледахме Рейчел Чичо Левин, и отдолу коментарите, 80% от коментарите са, вие нормални ли сте? Какво е това? Тоест мнозинството от хора оценяват като изключително отрицателно и корозивно издигането и присъствието на подобни фигури. То започва на микрониво. Мълчанието и съобразяването и прегръщането започва на микрониво. Дори не говоря за големите обществени процеси. Но в момента, в който дойдат трима афганистанци и си сложат палатка пред входа ти, в държави като нашата ще слезат мъжете от блока и ще им фърват един кютек здрав и ще им разритат тъпата палатка и ще ги изгонят оттам и ще им вържат чамарите и ще ги разкарат оттам веднага. Да. И ако случайно дойде полиция, ще се направи на разсеяне или ще им каже браво. Извинявам се, но не чувствам никаква гузна съвест по този повод. Там не е така. И там мнозинството мълчи. И там мнозинството не сме. Какво се случва на хората, които говорят. Затова случилото се в ЕСУ по приятен начин втрещи всички, ама той е един единствен случай, единичен случай, в който момчетата спортистите казаха, от тук с тия палатки, им вързаха шамарите, им събориха палатките и ги изгониха от двора. И не ви търпиме тъпотиите тук са 2-3 дена. Окей, беше смешно, вече не е. Марш тук, гад такава, и ги набиха и ги изгониха.
мнозинството мълчи и то почва да мълчи на микрониво. Ама ние имаме, ето сега... Мнозинство няма достъп до университетите. Идват идиотите в България, такива екосистеми там. Излизат 100 човека с сбираните кенчета, слагат палатките на Орлов мост, целият град е блокиран. Нямаше реакция от нашето общество. А буквално понякога седеха там по 20 кретена и са ти затворили Орлов мост. Цяло лято беше това. Цяло лято с палатките. И ти си прав. Да, и тук това с палатките беше много тревожно. Във Враца, ако затворят центъра с палатки, съм сигурен, че там обществото ще реагира. Така беше. Във Враца гражданското общество е друго гражданско. Във Враца центъра е пешеходна улица. Това е повече общество, отколкото гражданско, но... Там е постигнат баланс. Пак се връщаме на това за общностите, защото тия момчета, които ти ги даваш за пример в Аризона, които са ги разритали и са им дигнали палаткови лагери, те са общност. Те са заедно всеки ден, тренират всеки ден, отбор са, учат ги, че заедно могат да постигнат всичко, защото колежанския спорт в щатите е нещо невероятно. Той е по-тегав от професионалния. Точно така. И те знаят, че каквото и да им се изпречи на среща, тъй като излезнат 20-30 отбора ще го бутнат. Довиждане. В България също наблюдаваме този проблем. Тук започнахме всички пак да се местим наляво-надясно, всичко живо е дошло в София, не си познаваш съседите и съответно, когато няма общност, без значение дали е териториална, дали са хора, които са събрани да спортуват заедно, дали е религиозна. Те са 100 човека, които са затворили Орлов мост, обаче аз съм сам, той е сам, ти си сам, той е сам, а те са 100, нали? И ние сега по-отделно какво да направим? Точно така. И точно това е липсата на реакция. Защото когато ти знаеш, че дори да сте трима, но тия двамата с тебе мога да разчиташ на тях, че се опиташ да направиш нещо. Съответно, сега се връщам на оная снимка с тия двамата господа или дами или каквито са там. Тия двамата, ако застанат за тебе, ти какво ще тръгнеш да правиш? Господа са и двамата. Между другото, конкретни случаи за Орлов мост е много интересен, защото това, което те направиха, то беше много подривно. Много добър пример, защото ние се смееме на Запада, ама и тук мнозинството си мълчеше. Така беше и то беше не в кампуса в града, в центъра. Но те там какво правиха? Постоянно събираха жени и деца, за съжаление. И сега ти представи си само оптиката на това така колежани или мъже или каквито да отидат и да разкарат един лагер клошарски, на който обаче имаш жени и деца с колички. А те това правиха, там беше пълно, за съжаление. Нали, не цяла нощ, но като за централна емисия, защото те имаха и от това разбираха. Като дойдат камерите за централна емисия да направят специалното извънредно включване от протестите и те се събират там, имаш и го представят като колоритно, семейно. Ти си прав, като има 3-4 чорови активистки там и то как да отидеш да ги... Какво да им направиш? Те само това чакаха някой идиот да отиде да бутне някаква от тия жените там. Нали? А ти в същото време си гръмнал от работа 8 часа. Сутринта си станал, нахранил си децата, облекал си ги, завел си ги на градина. Отишъл си на работа, побъркали са те, връща си, взимаш ги. Ония кретен пиара на зелените, дет го набия една бабичка. Аз това ще да кажа, да. Това беше жестоко. Лелята с бастуна. Мнозинството се пребори за мнозинството изригна. Как се казва то кретен? Петър Къв беше. Каражилов, но нека... Моля, нека да... Stop making stupid people famous. Има това констатация, не е обида, нали? Кретенизма е болест. Ще не съди. Ей, бабичката, какви ще мари му върза на това? Бе, тук бе. Не и покуши изобщо. Значи, ето, silent majority вече не е silent. Той скочи с една чаша да я залива. Ето тази чаша, всичко мога да им в тази чаша. Някакъв токсичен слоп. Добре го заля с бастуна. Ама на хората не им се занимава с глупости, защото ти просто искаш да си прибереш и да си отдъхнеш. Така е, но имаше много тежка зомбификация и легитимация именно през тия централни емисии. Това също беше. Сега, някакъв хепанинг системен. Да се ориентираме към финал и към изводите. Това тия тук, няколкото тротинеткаджи, няколкото общински съветника с спорна сексуалност, няколкото активисти, господин Сава Драгунчев ли къв беше, тия казват хи-хи-хи-хи-хи, Запада е зад нас, рано или късно ще клекнете за всичко. Те там ще кажат и ще натиснат и ще привикат и тук ще клекнете за всичко и ще дойдете на нашото. И Бойко, и Делян, и всичките ще клекнете, защото като каже Брюксел, къде ще ходите? Хи-хи-хи. Ние ще победим накрая, защото оттам ще кажат и тук, колкото и да се правите на бабити, няма къде да ходите. Така ли е? Това им е оръжието и аргумент. Те със сигурност го вярват, според тебе как е? До известна степен е така, но не трябва да е така. С разгръщането на времето, с това, което предстои, това е въпрос с открит отговор, според мен.
Това не е нещо, което да кажем сега дали е така или не. Колко открит? Няма къде да бягаме. Защото ние бяхме в Унгария сега и там това го няма. Те се опазват, успяват да се опазват. Има ли... Няма къде да бягаме, защото открито отговор въпрос. Не. Чакаме да видим какво ще стане. Не, напротив, действаме, за да не е така. Това казвам. Okay. Но не е със сигурност дали е така или не. Със сигурност някои неща ще наложат. Но не мисля, че тук има опасност от налагане на скорошна или дори средносрочна такава джендаряска диктатура, каквато те си мислят. Тоест малко и те преувеличават. Те преувеличават степента, до която този Запад е монолитен, свещен за тях, което изобщо не е така, и преувеличават степента, до която тия хора абсолютно противоконституционно ще го наложат. Запада пръв ще изяде дървото от всичко, което правят, и той вече го яде това дърво с необитаемите им градове и с много голзоните и с столици с преобладаващо чуждо население, където след 7 часа не е добра идея да излизаш от къщи, ако си бял и не въоръжен, и да си въоръжен пак не ти върши работа, защото те са по-въоръжени. Запада пръв ще изяде дървото от всичко, което прави. Той го яде. Запада яде дървото от всичко, което прави. Собствените му граждани страдат и в следващия момент те вместо да си решат техните проблеми, вместо да превърнат Марсилия от военна зона и от зона на граждански конфликт ежедневен в що годе нормален за живеене град, те всички урочтини, които им разболяха обществата, искат сега да ни ги налагат на нас. Какво става? Защо участваме всичко? Що се случва това? Що участваме? Що го правят? Нали са казали, че глупавите се учат от грешките си, умните се учат от грешките на другите. Мога да видим това, което се случва на Запад и може да противодействаме тук на нашите лоботомирани вече общински съветници, някои от тях. Ето сега имаме примера с безумията, де се случват в центъра на града, обаче имаме и хора, които се опитват да реагират срещу това. Малко парадоксално, защото преди това са гласували за същите хора, дето сега им направиха тия хора, дето реагират, да, малко, да. Но това, с което ни превъзхождат, бих казал, левите, е, че те наистина вярват сляпо, че ще победат и че ще стане то, както вече обсъдихме, не е много ясно точно какво ще стане. Ама ще стане. Какво ще стане? Тяхното. Докато ние пак казвам, разпокъсани сме, не общуваме помежду си, не се замисляме, пак хоризонта, за съжаление, е много такъв злободневен, много битов и оставаме, нали, знаем, докато умните се наумуват, лудите се налудуват. За мен единственият начин да се предпазим от всичките тия патологии, както Влади ги нарича, аз много харесвам термина, защото е много акуратен в случая, е да изградиме помежду си мрежа, която да е буквално един safety net, който да ни предпазва от всичките тия щуроти, защото е факт, че хората, и особено в България, с здрави разбирания и разум са повече. Несравнимо повече. Несравнимо повече. И да се усетят включени в процеса. Несравнимо повече. Те са ужасно повече, почти всички. Почти всички са против. Нали, да. Крайните безумни. Да. Това нещо. Факт. Това е факт. Просто трябва да осъзнаят, че не могат да позволяват на 2, на 3, на 10 или на 100 човека в София да правят, ето наистина Орлов Мост е прекрасен пример. Идват 100 човека, който е минал там, защото аз там наблизо живея и минавам, а те половината са безподобни клошари, нечистоплътни, пияни и блокират един 2-милионен град. Да не кажа всичките. И съответно абсолютно всички хора се дразнат от това, което се случва, но никой не предприема никакви мерки, защото може би конкретно при нас проблема е, че ние винаги чакаме някой друг да дойде да ни свърши работата. Виновно ли е мнозинството Обаков за това, че е мълчаливо на финала? Виновно ли е мнозинството за това, че е мълчаливо и за това, че оставя 100 човека му блокират Орлов мост или 5 човека да прекрояват града както си искат? Моята теза отдавна е, че като общество ние живеем много по-добре, отколкото заслужаваме. Пак ще завършим позитивно. Но в крайна сметка ключа за всичко това е autoritas non veritas facit legem. Тоест властта, не истината създава законите. Докато ние играем по правилата, а левите изменят правилата, когато си искат, както няма да се случи никога. Тоест трябва да сме в тяхната игра, защото в крайна сметка сектите се лекуват само с инквизиция. Имаме нужда от cancel култура по угандски модел.
Дано оцелее и този епизод. Стискаме му палци. Thank you very much. Следете страницата на Консерватор, последвайте профилите на Консерватор в социалните мрежи, оставите коментари, цъкайте рейтинги, качвайте коментари, ставайте част от групите, споделяйте статии, споделяйте късите видеа, които произвеждаме страшно много благодарение на тези епизоди, защото наистина един от проблемите за цялата тая лудост, която се случва, и този адмирал с убийците, той е урод, е, че мнозинството си мълчи и че го допуска и че го позволява. Не си мълчете и не го позволявайте и нека заедно не допускаме тая лудост да ни застигне и нас и да разболее и нашето общество. До нови срещи, everybody. Още веднъж честит рожден ден, господин продуцент.